Доста пропуски видяхме до момента в турнира под коша. Как Георги Боянов ще поведе с пример своите и доколко Константин Тошков ще ограничи този човек. Сюприм Хана като орган. Да направят всичко възможно, за да съкратят пасива си. Не, че той е много голям, но дори собствено самочувствие. Хана с хубав кросовър срещу Спиров. Пламенич търси позиция под коша. Хана обаче е сигурен в това, което... Много Алекс Симеонов. Пас по диагонала на игрището към Сюприм. Хана! Първо! Васов на мисматч срещу Брейси. Хубав финт на Хана, който успява да вкара за първи. 57 точки за Брейси. О! Какво беше това? Изумително! И 6 точки разлика. 2 тройки решават това. Сюприм Хана вкарва първата. 16-та Крис Минков тук към Холивуел и Холивуел хванат в капана на Сюприм Хана и Чавдар Костов сбърка за пореден път. Сега отново дълго отскочила топка, която падна в ръцете на Рилски. Форвиас отново помага. Хана за 3! В ръцете на Алан Арнет. 4 на 1. И какво? Планинич далеч от коша. Отлична пресечка на Сюприм Хана. Мирослав Васов ще видим дали ще успее да влезе преди края на частта. Сюприм Хана изпуснато преднина, за който е да било от двата отбора. Хубав пас на Титков към Обрат Томич. Много добра защита на Сюприм Хана. Тук сега Алан Арнет. Алейуп за Сешън. Върна обаче към Хана и възможността за бърза атака. Щях да каже спряна. Обрат Томич. Тук обаче удари топката в кръка си. Сюприм Хана тръгва 1 на 1, влезе в гъстия трафик. Отличен пас на... който започна за Рилски. Сега Бачев отново през Чавдар Костов. Този път е арбол. Чавдар Костов, най-възрастният.
на тима с двуцифрен актив след тройката, която отбеляза. Изключително добре организирано нападение. От другата страна берем след малко Върбица. Тук лошо подаване Хана за малко да го открадне. А Наред ще стигне до коша. Хана. Много хубаво разсече там двойната защита и реализира, които ще имат много тежки минути да бъдат до край свежи. Бачев греши, Хана отне топката и през капитана на Академик реализира. Алекс Симеонов сочи за нарушение, такова не е дарено. Йордан Янков пък взима прекъсване, защото отбора му вече изостава с 5, 57 на 52. Сюприм Хана стана трети играч на рилски спортист с двуцифрен актив. Сласов, който връща към Хана. Добро движение на топката, което прави такива случаи. Хана сега получава. Планинич високо поставя заслон. Не влиза обаче на рол. Хана е Джонс срещу Янев. Джонс забрави къде е. Отново Сюприм Хана, който отново пресича и очаква евентуално Алекс Симеонов да го намери. Топката обаче прелита по диагонал през цялото игрище. Зонова защита за Балкан, която е наказана. Остава срещу Тайър Маршал. Най-вероятно с дрибъл ще се опита да го преодолее. Точно това се случва. И Сюприм Хана. Решение и то за малко повече от 3 минути игра през второто полувреме. Отново Сюприм Хана. Хамилтън и Симеонов в здрава битка под коша. Тук лошо подаване на Търнър, което Сюприм Хана овладя. Наред през кърта. Планинич, Костов излиза през заслон. Получава още един. Добре помага Маршал. Оставане сам Хана! Маршал играе за фаул. Янев отклонява към Хана. Седма тройка.